Здравейте, скъпи потребители на типа. Аз съм Вилан 47 и днес ще играем Hero Zero, по-скоро ще почнем. И ми мислих да направя една поредица на Hero Zero. И да, честита баба Марта. Добре, да почвам. Сега съм момче. Той има кефи. Добре, очите... Идея. Много кефа. Вежди. О, да. Аксесуари. Няма да слагам аксесуари. Нос. Опа. Ето. Уста. Ета. Е така, добре. Име на героя. Да знаете, това карта ми е в BG4. Хубавото на първа. Добре, шел Вилан 47 изглежда добре, но без костюм, без японки, без суперсили и така не действат, говоря сами за себе си. Добре, сега какво да правим? Така. Добре. Добре, така е по-добре. Сериозно мухото на квартала. Магазин. Това си кеф. Нещо друго. Де. Ще бием Божидар. Ще го бием. Е много ясно. Браво, ти приключи обучението си. Светът има нужда от повече от герои като теб. Огледай се за червения удивителен знак. Той ще ти даде насоки за бъдещите герои си подвизи. Малък подарък за твоята кариера и супергерой. Получи 5 пачки, пъти на бъстър за... Добре. Това си ти. Добре. Сега видим по някакви айтеми. О, да. Яриде. О. Зирал се. Добре, зирал. Добре. Сега да пустим мисия. Май е това. Добре, сега си влезем в АБВ-то. Всъщност ще го спра на пауза. Добре, тук сме. Така, потвърдих си акаунта. Повече пънчики. Потвърди акаунта. Легендарен предмет за дамата на Бразилия. 11 сило и 17 издръгващ 2 око. Доста добре. Паничка. Добре. Сега месеца почти ме приключила. Ще така мисля да видя. Доста предмет. Мъжото на третия. ОМГ.
Ай събим! Събим! Ай срещу това! Защото ма кефи. Ух, мале! Бил! Браво, мен. Се спра за малко за пауза. Добре, тук сме отново. Добре. Срещу това. Оставя 14 кръв, ева си. Какво е това? Какво е това? Ще атакувам. Какво е това? Битка в лигата е спечелена. Той ще така шампион. И знаеш, че в лигата... Какво е това? Браво на мен. О мага! Аз и якия телефон. Легендарен. Оле, бас якото. Да ги апгрейдна, да знам. Айде ми да ги продадем, че ми трябва. За сега не знам как се развивам, не съм играл. Кажете ми нещо, да знам. Не съм играл. 3 проведени до 5 дни. Сега като ми свърши мисията, ще ги проведа. Добре. Мухната на селото. Добре, те дуели да ги проведем сега. Щом толкова искат. Съобщение. Героично здравей. Привет, Йоан 47. Поздравление за приключването на обучението. Но сега не се отпускай, а продължавай да спасяваш квартала и света. Не забравяй да потвърдиш акаунт си от меню настройки. Може да посетиш нашата Facebook страница. Добре. Ти можеш да откриеш много информация за Hero Zero, а също така да спечелиш страхотни награди в нашите конкурси. Също така задължително прочетете правилата на играта. Също така споделяйте данните на акаунта си с други играчи. Много поздрави и пожелания на успехи и екип на Hero Zero. Мерси. Това да реши, аз го бием като толкова добре, бе. То няма го бием. Проведохме ги те 5 дуела. Поничка. Опит. Добре. Магазина. Нови стоки. Ще направим един нови стоки. Нищо интересно няма. Има отбори. Врати и юнаци. Какво е това? Ще ги направим на 40. Не така. Добре. Дуели в лига. Не можем да играем дуели вече. Създай отбор. Не. 500. Аз нямам толкова. Класация. Отбори. Старата школа. Дробните понички. Ох, мале, те всичко е гредното на макс.
Зупи, данчите са каети. Добрив приятел. Баси. Има и куче. Как? Гле, всичко макс. Баси пиче. Бъстъри, какво е това? 5 стинки са. Са. Коти по 5 стинки. Доста здраве, дявол на доброто. Много добре. Намери си активни бъстъри. Вече имаш активен бъстър за мен, всички ще смениш стария бъстър с нов. Да. Що не? То бутуш е хубав. Те бутуш са хубав. О! Доста добре. Може да се купи. О, ще купа. Да, искам. Готово. Добре. Минаваме си. 7 минути. Ще се спра на пауза, докато се направим. И така, тук сме. Забравих да го пусна, докато останаха малко секунди. Но, добре. Хора, тренировки. Това ще видим. Добре, хора. Това беше от мен и довиждане.